Здравей и добре дошъл отново в работилницата на Parkside. Аз съм Филип и в днешния "Направи си сам" епизод ще сглобим невидима маса. Перфектна е, за да впечатлиш гостите си. И така трябва да изглежда невидимата маса. Както винаги, всички материали и инструменти, от които се нуждаеш, ще намериш по-долу в инструкциите. Започваме с това да отрежем гредите и за целта използваме настолен циркуляр. Когато гредите са отрязани, разкрояваме MDF плоскостите за страните на масата с ръчен циркуляр. С това всички части са отрязани и можем да закрепим гредите към дългите странични елементи. Когато гредите са фиксирани, можеш да закрепиш и късите странични елементи към гредите, като по този начин оформиш кутия. И така ги укрепваме с останалите греди, преди да закрепим капака. По ръба на страничните елементи можем да поставим двойно лепяща лента и върху нея да закрепим алуминиевия лист. Щом алуминиевият лист е здраво закрепен, ще преминем към огледалата. Залепете ленти на гърба им и нанесете монтажно лепило върху кутията. След това можеш много внимателно да поставиш огледалото на желаното място. Получи се наистина добре. Сега оставяме монтажното лепило да изсъхне и след това може да отлепим тиксото. Това е крайният резултат. Напиши в коментарите дали искаш да декорираш масата или да я оставиш да въздейства каквато е. Можеш го!